Здравейте на всички! Добре дошли отново в поредният епизод на Irregular. Това е любимата поредица на много от вас, които ми пишат, че следят с интерес тази поредица, защото гостите в нея са винаги интересни и разнообразни най-вече. Припомням ви, че поредицата се излъчва всяка събота от 20 часа в YouTube каналът на E-Commerce Academy. Разбира се, че остава завинаги в YouTube и може да я гледате в различни времеви диапазони. Не е задължително да е в 8 часа вечерта в събота, но ако имате време, разбира се, гледайте я тогава, защото първи ще имате възможност да видите информацията в нея. Освен това, отделни части от поредицата пускаме в популярните платформи, които използваме в социалните мрежи. Това са Facebook, LinkedIn и Instagram. А аудиото от тези поредици, от тези епизоди на Irregular, пък може да намерите в популярните подкаст платформи, защото аудиото вече се превърна в доста популярен формат и много хора го предпочитат, за да консумират информация по този начин. Днес на гости ми е господин Василев Стойне Василев, който сега ще се представи, ще ни каже малко повече за себе си и за дейността, която развива. И след това съм му подготвил много интересни въпроси. Здравей! Здравей! Първо искам да ти благодаря за поканата в това предаване. Иска ми се, наистина сме много полезни на хората, които се занимават с бизнес. Съвсем накратко ще разкажа за себе си. Занимавам се с икономика и финанси от 1995 година, от 25 години, откакто влязох в техникума по икономика. Живота ми се свърза с парите, финансите, тяхното управление, висшето образование също беше в тази сфера. След това професионални опит, много компании, български и чуждестранни, работих също с пари и финанси. И от 2014 година, т.е. вече минаха 7 години, напуснах корпоративния свят и помагам на хора и на бизнеси да си управляват по-добре парите, да стават по-богати, което за мен също е важно, не трябва богатството да го пренебрегвам и да е с някакво такова негативно значение. Това е накратко за себе си, може би по-важните неща. Аз съм автор, всъщност собственик на Smart Money BG, който е един от популярните сайтове за лични финанси за собствен бизнес по същия начин. Книгата Умни пари, това беше една важна, как да кажа, важно събитие в моя живот, професионален живот. Мечтата за нея беше от дълги години преди това. Тя се превърна в най-продаваната нехудожествена книга за 2018 и 2019 година и една от най-продаваните за 2020 и 2021 година вече. Какво друго да кажа? Мисля, че това са основните неща. Правя различни обучения, свързани с финанси, стартиране на бизнес. Водя индивидуални консултации също в тези две посоки. Мисля, че това са основните неща. По време на разговора, ако има нещо интересно, ще го допълня. То никак не е малко това, което ни избори, което ни каза. Така че напълно те описва и представя, що за човек съм поканил и че ще ни е много полезен по темата, която ще си говорим и въпросите, които ще задам. Дай да почнем от там. Ти каза, консултирам бизнеси, бил си преди това в корпоративен свят, нали имаш представа по отношение на това. Кои са най-често срещаните финансови трудности, може би то не е правилно грешки, които бизнесите правят, но айде, дай да почнем от трудностите, които бизнесите срещат чисто от финансова гледна точка. Първо искам да кажа, че има много голяма разлика от финансовия свят, от корпоративния свят, в който работих. Там работих с големи фирми, с милиони обороти. Когато обаче напуснах, исках да преведа моя опит и изобщо да трансформирам опита, който имам, и в момента работя с малки и средни бизнеси, като проблемите са различни. Сега ще говоря по-скоро за настоящата ми практика. На първо място, те от моя опит много малко обръщат внимание на финансите като цяло. Те свързват цифрите, печалба, оборот, да не говорим, че много от тях ги бъркат и тези основни понятия. И смятат, че счетоводителят е човека, който се занимава с техните финанси. Това реално не е така. Като най-чести финансови грешки, аз си го представям, нали, защото съм завършил счетоводство, чисто както вървим по отчета за приходите и разходите. Започвам от приходите и от оборота, както е по-популярен. Там има една много проста формула, всички зрители, предполагам, я знаят, как да достигнем до крайната печалба. Това са хората, които влизат на нашия сайт, conversion rate,
колко често купуват, какъв е средният чек, каква е печалата, за да стигнем наистина накрая до оборот. И тук обаче има доста неща, за които ми се иска и, нали, в нашия разговор да ги споменем. На първо място е ценообразуването, защото реално приходите зависят от броя на продукта или услугите, които продаваме. Някакъв път те са ограничени, няма как като цяло да, нали, да продаваме милиони бройки, а пък пазара да е много по-малък. Така че много зависи от нашата ценова политика. Следващото нещо е, нали, да си определят себестойността. Тук е, може би, някакво такова устаряло понятие, или поне повечето хора го свързват с него. Също не си определя тази себестойност. Не е една, ето мога да спомена от другите пропуски, грешки, не бих казал, е, че не си определят основните метрики, които да следят, или по-скоро те са насочени изцяло към бизнес частта, към продажбите, не толкова към финансите. Една важна метрика е, да кажем, брутна рентабилност на продажбата, т.е. това, което остава от приходите минус себестойността. Това е, нали, в процент брутната рентабилност на продажбата, или брутен маржин, също се казва. И другото ключово нещо, което не си изчисляват, е нетния маржин. На 100 лева оборот, каква сума ни остава на нас чиста печала на месец, на 3 месече, 6 месеца или на година. Друго нещо, което е много фундаментално и съм го видял, особено пък за по-малките семейни бизнеси, е, че не разделят личните пари от фирмите. И на края на годината счетоводителя взима един куп фактури, вижда лични разходи, вижда фирмени и започва да оправят този целият качамак, както се казва, за да може основната работа на счетоводителя, всички тези стопански операции или това, което се случи от транзакции, да отидат в данъчната декларация и в финансовите отчети. Така че освен за счетоводителя му създаваме повече работа, реално ние някой път не може да следим реалното състояние на един бизнес. Ние смислим, че е на голяма печалба, а той всъщност може да е на малка печалба или на загуба. И когато кажем, ти си бил на преди една година, да кажем, на загуба, и той казва, как така, с декември знаеш колко пари има в каста. Това не е истина. Нали? Така че разбирането за финансите, да си намериш правилния човек, да ги разделиш от личните финанси, ако мога да кажа, това са най-често срещаните грешки. Една, която много така силно ми удари миналата година, е липсата на авариен фонд. Както знаем, в личните финанси има, как беше, бели пари за черни дни. Да. Така и в фирмите трябва да има такъв резервен фонд, авариен, както ли се казва. Защото всички бизнеси, с които работя, всъщност преодоляха тази криза от миналата година, като някои от тях са в най-засегнатите сектори, физически туристически обект в Варна. Нали, представи си, това е един от най-засегнатите бизнеси. И въпреки това, с едно правилно финансово планиране, с заделени средства, те преодоляха тежките периоди. Така че това за мен, въпреки че изглежда, че излизаме от кризата, това не означава, че тя няма да се повтори и някои от секторите няма да имат проблем. Независимо дали става въпрос за физически обекти, за онлайн бизнеси, света се трансформира. И ние видяхме, че след 2008 година кризата, тя беше финансова, но засегна страшно много бизнеси и родиха се нови, естествено, кризите са и някаква възможност. Така че едно от основните неща е наистина да има едно такова малко по-дългосрочно планиране и да се заделят средства, които да се преодолеят негативните ефекти. Но всеки бизнес има най-малкото сезонност. Остави кризите. Има сезонност. И то не говорим за, нали, лятото се купуват бира и сладолет, нали, зимата лекарства и чайове. Говорим за събития, всеки собственик на и на онлайн бизнес, и на реален бизнес разбира около празници, повече почивни дни в началото на месеца, в края на месеца, тази сезонност. И ако няма средства, с които да преодолее моменти, в които има по-малък паричен поток, нещата могат наистина бързо да ескалират. Така че ако трябва да кажа, това са основните неща, които аз съм забелязал, може би има и други. В тази връзка, примерно сега, ако хванем, защото заговорихме си, аз така или иначе щях да пласна разговора да си говорим за онлайн търговци, тъй като нашата аудитория е предимно от такива. Какъв би бил твой съвет към тях? Това означава ли, че неминуемо в тяхното обкръжение, или пък хайде направо да си кажем да си наемат, трябва да си наемат човек-финансист, който да е различен от счетоводителя. Това вече, нали, и ти го каза, но според мен ще стане ясно от следващите ни думи, но човек-финансист, който всъщност да им дава
както посокат от време на време така за нещата, които трябва да правят, така и да наблюдава техните действия, за да не се получават тези грешки, които ти току-що така изброи и всъщност да ги връща в правия път, ако те залипнат отново. Сега, за наемане може много трудно да си говорим. Представи си една фирма, двама-трима души или пък One Man Show, да си наеме отделен финансист, на който му плаща заплата. Това практически не е възможно. А пък и ние като собственици, защото аз също съм собственик на някакво бизнеса, може да се научим ние да си управляваме добре финансите. Но за мен, ако не се наема, много важно е поне човек в началото или там когато се стартира бизнеса или когато вече се има такава необходимост да се управляват финансите по по-добър начин, да се направи една база. Сега, ако говорим чисто практически, това може да е една електронна таблица, в която да кажа ти така трябва да си отчиташ оборотите, така трябва да си отчиташ себестойността, така трябва да си оптимизираш разходите, това са ти важните показатели. И от тук нататък, ако правилно сме направили, аз ще погледна след 1-2 месеца, с повечето клиенти така работим, ти от тук нататък можеш да си следиш резултатите, ако виждаш някакви изменения или нещо, което е, да ги коригираш. Но ти, когато нямаш картинката в твоята глава, това нещо е много трудно. Ако пак се върна, нали, към счетоводителя, има в нашите среди една шега. За счетоводителя най-важно актива да се равнява на пасива. Това е ключово. Изобщо не го интересува ти дали си на печалба или не. За финансиста е точно обратното. Изобщо не го интересува актива дали се равнява на пасива. По-скоро фирмата трябва да напечалва и то на по-голяма печалба. И от тук, когато се видят всички елементи на приходите и разходите, защото това са основните неща, той може да даде един поглед, да създаде системата. За мен е много важно да има система, да не е просто еднократно действие, а да има една система, която да работи и да се надгражда. Не е толкова сложно. Може би си изразявам по-неясно, отколкото трябва. Ако трябва да съм много практичен, да си направя една добра форма на отчет за приходите и разходите, който е основният документ. Съжаление обаче, повечето собственици, особено пък на онлайн бизнес, не го използват. Те си гледат метриките конкретно за онлайн магазина и счетоводството просто разписват на някаква декларация и не използват този отчет, който е към годишната финансова декларация. До някъде се прави, защото той не отразява тяхната дейност. Там има, да кажем, амортизация, които реално те не ги виждаш, че излизат, но пък когато трябва да си смениш някаква техника, компютър, кола, нали, тази амортизация вече влиза. Така че да си направят един много добър отчет за приходите и разходите, практичен, който да е реален. Защото някой път, както казах, в счетоводството имат различни принципи. Да реален да следят реалните резултати и всеки един елемент от него да знае за какво става въпрос. А би ли посъветвал хората, ако примерно развиват повече от една дейност в организацията си, защото познаваме, хайде, то не е повече от една дейност, а повече от една, от един канал за приходи, хайде така да го наречем. Би ли посъветвал да се сегментират те по-отделно и да се следят един за един, да се следят и да видим, ако примерно единия носи повече, пък другия по-малко, в даден момент той дето носи по-малко, пък да вземем да го махнем или пък да го оптимизираме, нали, смисъл. Разсъждаваме на темата. Да. А за мен е абсолютно задължително и точно за това се използват тези отчети, за да вземем решения. Не просто си гледаме какво се случва, да вземем някакви управленски решения. И за мен това е наистина ключово, отделните дейности да си ги сегментираме. Всеки знае какви канали използваме, как точно ги структурира, какви са разходите в единия, какви са разходите в другия. И за мен това е най-важната роля всъщност на финансите. Да видим реалната ситуация и да вземем решение на тази база. Ако говорим обаче за тотално различни дейности, представи си, имаш два онлайн магазина, единия за дрехи и другия за хранителни стоки. Може би пример е малко екстремен. Тук трябва да разделим дори отчетите. Не само отделните канали и дейността, защото те са две тотално различни неща. Е добре да ги разделим и хубавото е, че дори да са в една фирма, за счетоводството няма проблем да е една фирма, те ще го направят, ще съберат цифрите, но за нас отчетите трябва да са много различни. Нещо само да допълня, освен този отчет за приходите и разходите, има още два много важни отчета, които трябва да си направим. Втория е баланса. Баланса обикновено, нали, са активите и пасивите и много от бизнесите не са капиталови, не са балансови, т.е. не им... Там в баланса няма нищо, има един собствен капитал, малко кеш, машина, кола или нещо от сорта. Но е хубаво да си направим един такъв реален баланс, който да следи на определен период от време. За разлика от приходите, разходите, които отчитат период за една година, да кажем, пък при нас може да е всеки месец, балансът са към точно определена дата. Важните тук са две.
вземанията и задълженията. Защото ние може да продаваме страшно много, обаче ако не си събираме вземанията, нали, накрая няма да имаме тези средства. Задълженията са по същия начин. Ако имаме някакви задължения към доставчици, в един момент може да се окаже, че нямаме възможност да си платим по-голяма поръчка, която идва от Китай или от някъде друго място. Така че това е втория важен отчет и третия за паричните потоци. Но не този сложния счетоводния, който почти никой не разбира, нали, какво влиза там и какви са класификациите, а един реален, който да си кажем, естествено това е прогнозен, нали, няма как да е 100% реален, да си кажем в началото на този месец имаме едни големи плащания, които са за хостинг, за найем, за някакви други софтуери плащаме. И въпросът е, че тогава паричните потоци трябва да са достатъчни, за да може да си платим тези стоки услуги. И тогава вече може да направим, да си заделим от миналия месец края, който бил силен, за да имаме средства да си платим. Това са, нали, елементарни неща, които всеки може да си направи, но ако не ги направи, пък може да доведат до наистина доста кофти последици. Добре, имам два въпроса, които са много тясно свързани един с друг, ама ще ги задам по-отделно, хайде да не объркаме аудиторията. Първият е, сега онлайн търговците са си бизнеси, стандартно, често те стигат до момента, в който или им трябва така някакъв пуш, за да скалират, за да отидат на следващото ниво, и много често вече дори те разсъждават на тема привличане на инвеститор вътре в бизнеса, т.е. някой, който да налее свежи пари, за да могат да се качат на следващото стъпалце, така да се каже. Какво би препоръчал ти на тези хора, какво трябва да направят като предварителна подготовка, за да могат да са готови, когато този момент дойде, те спокойно да могат да се изправят пред инвеститори и да предложат бизнеса си? Това е една много дълга тема, ще се опитам да съм максимално кратък. Последните няколко години участвах в оценката и на онлайн, и цяло онлайн бизнеси, и на такива, които имат реални физически обекти, като съм бил и от страната на продавача, или на купувача, или пък от двете страни. Тоест, съм оценявал един бизнес и видях кое се оценява от хората, които искат да инвестират, независимо дали купуват целият бизнес или само части от него, за да може тези средства да се използват за скалиране. Много важно нещо е ние да подходим към бизнеса ни като към актив, а не като работа. Съжаление, това е на чисто ментално ниво. Повечето хора си мислят, че това е готина работа, която изкарваш много пари и всичко окей, без да реинвестират и да създават бизнеса, да го градят като една система. А това за мен е ключово, тъй като това най-много се оценява. В този бизнес, ето един съвсем прост пример, как може да сме изградили система. Ако бизнесът може да работи без нас, това е един вид система. Ако ние сме one man show и всичко зависи от нас, бизнесът не струва нищо. Той струва компютъра, хостинга, бранда, има такива, аз съм правил оценки или пък използвам специалисти, да оценя, да кажем, колко струва една Facebook страница или някакъв бранд или някакъв софтуер или пък сайт колко струва. Но това е много малка част от оценката. Най-голямото е тази изградена система и бъдещите приходи. На тази база се прави оценка на бизнес или на части от него. Така че, когато подходим не като работа, като един бизнес, за да го структурираме по добър начин, неговата оценка се увеличава и той става по-ценен. Защото в един момент може да запишем, да кажем, че той струва 10 000 лева или ние така си го оценяваме. Обаче, ако изградим финансова система, изградим система от софтуер, не е необходимо това да са хора всъщност, да не имам хора, които го правят, това може да е софтуер и даже още по-добре да става автоматично. Въпросът е той да работи без нас и да може да скалира, да поставим основите за едно такова скалиране. Това е първото нещо. Второто нещо е, когато търсим пари, да си напишем домашното. Много хора, аз съм виждал, да правят такива един провизиране бизнес планове или презентации, elevator speech също са доста известни. И те казват, аз това е гениална идея, ще направя еди какво си, ще увелича тройно-четворно продажбите, приходите, печалбите. Инвеститорите и бизнес ангелите и venture capital фондовете са чували всякакви такива цифри. Няма да ги изненадате, няма да чуят, да си кажат, да, твоята идея е наистина уникална. Уникалните идеи, трябва това да го разберем, са под 1%. Всички останали са адаптирани, копирани от друго място, така че няма да ги с това да ги изненадаме по някакъв начин. Трябва много добре да си подготвим какво сме направили до тук. Между другото, аз съм бил в жюри, да кажем, на такива стартъп конкурси, които се пичват идеи, отиват на световен конкурс с големи награди.
И когато сме събрали, нали, журито да коментираме кой да спечели, имаше доста иновативни добри идеи, но дадохме наградата на тези, които са направили най-много, които са организирали добре тази система и парите ще са им най-нужни. Другия има добра идея, но 5 години нищо не е направил и не е развил. Нали, ясно е, че да. Няма как да стане. Така че инвеститорът гледа какво е направил до сега, дали има трезва оценка върху финансите и бъдещите приходи, дали бизнес модела работи. Бизнес модела, сега аз тази, което използвам, Canva бизнес модел, мисля, че се казваше, доста популярен. Всяка дейност, която аз започвам, си слагам там. Там е много ясно какво предлагаш, на кой го предлагаш, през какви канали, приходи, ключови партньорства и така нататък. Така че това може да е бизнес плана. Той не е нужно да е 100 страници или нещо от сорта. И бранда също, както ако направя една аналогия всъщност, най-големите компании в света, като Microsoft, Apple, Amazon, техните активи са за, да кажем, 100-150 милиарда долара, всичките им фабрики, всичко, което може да се оцени по някакъв начин, струва толкова. Но реално пазарната капитализация, т.е. наколкото се оценява на борсата, е трилиони долари. При малки бизнес е също. Ти може да имаш активи за 10 000 лева, да се оцени за 200 000, ако си направил всичките тези неща. Така че трябва да си направя домашното. Много е важно за какво ще използват парите. Сега най-често съм чувал, нали, преди доста повече ходех на такива срещи, когато стартъпи търсят финансиране за заплати да си разработят продукта, което е, да кажем, разумно. И второто е за маркетинг, което не е пък толкова разумно. Тоест, има бизнеси, от които маркетинга много зависи ти да си пръв, за да направиш някакъв добър тайминг на пазара, но идеята не е просто да покачиш едни пари, а инвеститорът ще пита как тези пари ще качат на следващото ниво. Ако ти нямаш основата, нали, няма да се получи това скалиране. И от моя опит, само завършвам тази тема, едно от пак да не кажа грешки, нали, пропуски, са бизнеси, които растат много бързо. Като някакво влакче на ужасите, когато си скачваш нагоре. Изведнъж пускаш добър продукт, продава се, правиш реклама в Facebook, пускаш различни канали, почва да се продава страшно бързо и в един момент обаче тези бизнеси фалират. И сега какъв е проблемът? Проблемът е толкова бързи растеш, в един момент това води до забавяне на поръчки, падане на качество, хората не могат да се свържат с сапорта, с другите неща. И точно в този момент е добре да изградим тези системи, които да подкрепят пък растежа. Една книга, може би, тя е малко така, не знам, може би в такива антикварни книжарници може да се намери, на професор Ерик Фламхолц, Стълба на успеха се казва, може би в Амазон ще се намери, нали, на английски със сигурност, има и по-нови издания. Чакай да се обърна да я намеря, да кажа, ама може би няма да е толкова лесно, защото аз имам няколко библиотеки, така че имам я, да. Да, наистина, аз се запознах, той беше в България, на една презентация имаше, страхотен човек. Това е човека, който стои зад успеха на Starbucks, заедно с Харвард Шулц, нали, създателя, да. Много прави световен бранд, чисто там в книгата е разказал много подробно как да се изградят различните системи. Втората му книга също е добра и бих я препоръчал. Болки на растежа се нарича и съм сигурен, че повечето зрители ще намерят поне една от тези болки и съответно решение как да преодолеят растежа, защото много често проблемите не са свързани с липса на клиенти или с някакви трудни ситуации, точно обратното. Прекалено много клиенти бързо случват нещата и ние не можем да реагираме, което в един момент, ако не вземем адекватни мерки, нали, могат нещата да тръгнат надолу. Добре, а вторият ми въпрос, който е от тази серия, е много пряко свързан с първия. Какво правим и всъщност колко от това, което току-що ни каза, можем да използваме, ако всъщност вземем решение, че искаме да излизаме от бизнеса чрез продажба, т.е. искаме да го продадем. Съвпадат ли, така, как да се каже, тази цялата подготовка и да сме си написали домашното, или има и допълнителни елементи, които трябва да включим? Аз знам, че ти напоследък така се ровиш доста дълбоко в дебрите на ценообразуването на така, продажбата на един бизнес, така че ми бъде интересно да ми кажеш в тази посока. Същите са нещата.
да си напишем домашното, да оценим бизнеса. Много е, ето сега, малко, нали, да влезем в малко в детайли, какво означава да има добри системи, защото това е втората насока, в която работя последните 7 години. Се опитвам да пренеса това, което съм научил в големия бизнес, да го приложа към малки и средния бизнес, защото хората в него не могат да си позволят, нали, специалист да наемат, или пък от големите аудиторски фирми или консултантски фирми, които са световни. И това се опитвам да го пренеса. Как да създадем тази система? Системата означава, че трябва да направим едно много ясно разграничение на отделните процеси в фирмата. Продажба, финанси, контрол, маркетинг, доставки. Нали, всички тези процеси хубаво да се опишат. Сега, ние най-вероятно си ги знаем как стават нещата, но едно от условията за скалиране в някакъв момент ще се наложи да наемем допълнителни хора. Един, двама, трима, четирима. Сега си представи първият човек, ние ще му разкажем нашата визия, идея, какво да прави, той ще разбере. Обаче на третия, четвъртия вече ще загуби малко тази връзка и ще трябва да имаме такъв middle management. Някой човек, който разказва на новите, които идват, стажанти или служители, няма значение. И тук, ако не е написано, той ще го интерпретира по някакъв различен начин. Вече пък вторият, ако трябва да разкаже на третия, представи си какъв счупен телефон ще стане. И затова големите компании, а отначало аз си мислях, че това е излишно, си описват всички процеси, те са ясни, качват се на някакви корпоративни сървъри. За малките бизнеси това също е приложимо. Естествено, не е толкова сложно, а по-скоро е вид на чеклист. Чеклист е необходим дори да отидеш в офиса и да спреш сота. Нали? Влизаш, въвеждаш това, натискаш, ти си го знаеш, но този вторият може да не го знае. И със всичко е така. Как си правиш продажбите? Цялото ноу-хау, ако ти си го записал, това е най-ценното при оценката на бизнес и при неговата продажба. И ако тази система, всички тези процеси работят, това се оценява най-много от един купувач, а не че имаш добра идея или продаваш много, защото това ето един пример. Ако първо бизнеса не може да работи без теб, нали, оценката е 0 или много близо до 0. Ако може да работи без теб, има един период, обикновено се договаря 3 до 6 месеца, в който стария, нали, собственик или запазва дела, или просто работи като консултант, за да има този период да се преодолее възможно най-гладко. Така че това са основните неща. Когато имаш изградена система, тя много добавя към оценката на бизнеса и можеш да вземеш максимално голяма цена за целият бизнес или за части от него. А за ценообразуването по-скоро имам предвид как да определим цените на нашите услуги. Изглежда лесно. Виждаме конкурента, той продава на 15 лева и ние продаваме на 15 лева или правим на 14 или 16 или 14,99, нещо от сорта. И накрая обаче сметките ни излизат. Защо? Защото конкурент има различни разходи от нашите, различни доставки, по-евтини, по-скъпи, плаща повече за хостинг, да кажем, или нещо различно. Така че това за мен е грешен начин на ценообразуване. Аз съм учил ценообразуване цял един семестър в университета и съм научил, силно казано, разгледал стотици формули, които не ми свършиха особена работа. Затова ще кажа чисто практически как могат да станат нещата. Ценообразуването е не толкова сложна материя, колкото трябва да я съобразим с това, което предлага нашия бизнес. Започваме от чистата печалба и тази, която говорихме, нетния марж. Той трябва да е минимум за онлайн бизнесите, абсолютно минимум, между 15 и 20%. Ако работиш под 15%, това не е окей. Okay. Да, големите вериги хранител могат да си позволят на 5-6% работа, обаче те правят милиарди оборот, ти не правиш. Така че 15-20% от тук трябва да си видиш какви са ти разходите, себестойността, за да стигнеш до цената. Това е минимум. От тук нататък вече пък има много стратегии. Една много популярна стратегия, която учудващо България много малко се прилага. Аз съм я тествал, с клиенти съм работил и действа, работи на 100% в различни браншове. Това е тъй наречената стратегия за бек-енд и фронт-енд продукти. Елементарно и големи компании в света го правят и вече все по-малко бизнеси. Фронт-енд продукта е нещо, което е базовия продукт, който клиента просто да разбере, да тества стоката, услугата, да ти се довери, защото това е най-голямата бариера. Клиентът се довери да ти даде пари. От тук нататък нещата стават малко по-лесно.
не го предлагаш на много ниска цена. Пример, който мога да дам, Макдоналдс е царе в тази стратегия. Те винаги рекламират хамбургер, чизбургер или Биг Мак. Нали? Популярните продукти, които някой път са дори на малка печалба или почти на себестойност. Да, но когато отидеш, ще ти продават бекенд продукти, от които печелят страшно много. Картофки, кола, там безалкохолни напитки и така нататък. Във всеки един бизнес това може да се приложи. Правил съм го за, нали, за онлайн магазини, там Amazon са едни пък от новаторите в това отношение в онлайн магазините. Базов продукт ти си го купуваш, обаче от тук нататък хората са харесали това, купи си това, допълни това. Защото ние, онлайн технологиите се променят, но човешкият мозък не се променя. Ето само нещо интересно, нали? Грешно е в момента или не е толкова полезно, нали? Да използвам думата грешка, да слагаш цени на 99. Защо? Защото въпреки, че се прилага сравнително скоро, може би последните 50-60 години, човешкият мозък е свикнал, че това измама. Когато видиш 99, нещо ти прави впечатление, че не е окей. Ясно е, че се приравнява към по-ниската, всички знаем. Нали? Служи 80, да кажем 97-96, моите продукти, това е ценообразуване. Другото нещо, една стратегия на пуканките, предполагам, че повечето хора знаят, да имаш някакви категории продукти. Категории, не три продукта. Няма как в един онлайн магазин да имаш три продукта. Но пък и другото, което аз виждам, ето сега имаме дете на годинка и 3 месеца, детски магазини. Всички са еднакви, с еднакъв дизайн, или са розови, или са светло-сини, момченца и момиченца, с еднакви животинчета, еднакъв дизайн, еднакви куриери, еднакви цени, всичко еднакво. Но най-интересното, нали, тук много трудно може да се отличи един от друг, но най-интересното е, че нямат категории. Имат цени, някакви играчки, да кажем, 1,99, 2,99, 3,83, 4,30, как да си избереш? Сега всеки казвам, и то цената не ми влияе, това не е истина, цената ни влияе. И това е доказано от много изследвания с десетки, стотици хиляди хора. Влияние. Но аз как да избера от такъв, от, да кажем, от 10-20 лева диапазон, как да избера? Дали по цена, дали качество, аз не знам качеството. Когато имаш три ясно разграничени продукта, категории, извинявам се, тогава е много по-ясно. Ще дам пример. Ако имаш едни пуканки, малки, средни, големи, 4, 5 и 9 лева, кои ще си купиш ти? Ето един въпрос към теб сега. Е, сега 4, 5 и 9 лева, аз сигурно ще купя големите. Добре. Но, чакай сега. Тук не е, не е много точен пример с мен, защото аз съм много, много голям, аз съм 2 метра и 100 кг човек, така че съм с усещането, че ще остана гладен, ако не си купя най-големите. Аз ще ти кажа, че 80% от хората избират средните. Аз не съм ти казал количеството, обаче средните може да са ти достатъчни. Да, всъщност. Те какво правят? Първо, хората сме част от стадото и гледаме по средата, да не се делим. Гледаме средната цена, 5 лева, това е окей. След това инстинктивно поглеждаме по-ниската, тя е 4 лева. Много е малка разликата, по-добре получа повече. Следващото ни се спира, дори това е направено в тези хитмапове, които правят в сайта, гледаме най-високата цена. Тя е много висока, 4 лева разлика, колкото и е голямо количеството, и 80% се спират на средните. Обаче, същия пример, но с други хора. Имаме цена 4, 8 и 9 лева. Какво си взимат повечето хора според теб? Голямо. Голямо. Защо? Гледат средното 8 лева, окей, малкото е много малко, явно количеството те не знаят, но явно е много по-малко. И ако тук си достатъчно разсеян, защото аз някакъв път съм разсеян, като ходим на кино и не гледам цени и не забележиш, че само срещу 1 лев ще получиш големи, продавачът ти го казва, само също 1 лев ще получите големи, само също 50 стотинки ще получите нашото биг меню или там с допълнителни картофки. Така че това е стратегия, която също работи. Въпросът е ти къде ще ги насочиш. Има нюанси. Ако предлагаш премиум продукт, трябва да използваш второто, т.е. да насочваш към високата цена. Ако използваш, да кажем, по-масов продукт, по-скоро при мен е случая, насочвам към средната цена, като най-ниската е базова, без нищо. Има и хора, които избират, но те са много малък процент. И всичко насочвам към най-много стойност, допълнителни бонуси към средната цена. Високата цена
Ето аз ще дам пример за различни обучения, които правя. Базовата цена е просто да присъстваш на лекциите. Към средната давам допълнителни книги, материали, някакъв пъти работилница, която е много практическа. И 99% или 97-8% се насочват към тази средна цена. Дори хората, които са си купили базовия пакет, когато видят вече и дойдат, искат да си доплатят, за да отидат на средната цена. Крайната цена, която е най-високата, която предлагам, тя е свързана с личното ми време. Да кажем, индивидуална консултация за конкретен казус. Тук не искам да си използвам масово и я ограничавам до 2 човека, 3 човека или 10, ако е вече различно. Винаги има човек, който или някой човека, който избират. Защото те искат най-доброто, най-скъпото, най-топ. Както и при теб, нали, за да получат максимума. Така че има такива хора, но те са малък процент. И ето аз чрез цената влияя кой от моите продукти се купува. Така че цената има значение. И не става въпрос дали някой ще има пари или няма да има пари, а как, нали, каква цена ще плати за стойността, която получава. И ако съответно полезността е по-висока от цената, ние винаги си купуваме. Никога няма да си купим и това е абсолютен факт, ако полезността за нас, стойността е много по-ниска от цената. Нали, никой няма да даде за минерална вода за половинка 10 лева. Да. Знае, че това е левче. Да. Добре. Ами, бяхме доста изчерпателни и в тази тема. Искам да ти благодаря за това, че беше мой гост в поредицата Irregular. Надявам се по-нататък отново да ми гостуваш така с други интересни теми в сферата на финансите. Искам да благодаря и на тези от нашите зрители, които останаха с нас до края на този епизод от поредицата Irregular. Напомням ви, че тя се излъчва всяка събота от 20 часа вечерта в YouTube канала на E-Commerce Academy. Отделни части от нея може да намерите и в другите социални мрежи, които използваме, Facebook, LinkedIn и Instagram. А аудиото от този формат пък може да намерите в популярните платформи. Чао от мен, Никола Илчев. Чао, Стойне. Чао и от мен.